Опашката на Пауна. Болницата на доктор Огбули. Защо котето има опашка? Защо телето има опашка? А аз сирака си нямам. Съжали ме и ми служи по-дълга опашка. Добре, скъпи, готов съм. Имам много опашки. Аз ще ти помогна, сираче. Ако искаш, и 4 опашки ще ти вържа. Искам тази на Пауна. Златна, синя и зелена. За какво ти е опашката на Пауна? Вземи си по-добре тази на козата. Не искам козя опашка. Дай ми опашката на Пауна. Златна, синя и зелена. За да се разхождам из гората и да се хваля с красотата. Като тръгна аз като Паун през гората, през платата, всички зверчета ще се чудят, що за красавец върви. А мечките в гората, като видят моята красота, ще съжаляват, че нямат и те такава опашка. Колко си хубав, вървиш като Паун. Направо не те познах, помислих, че си Паун. Колко е хубава тази опашка. Виж, какво е това? В това блато да блести такова нещо. Гледай, гледай. Та това е жар птица с пера от чисто злато. Хайде, скъпи, да я хванем по-бързо. Поймать бы ее поскорее. Ловците хванаха нашия приятел?
Мечо е в беда. Добре, скъпи мой. Идвам. Защо вързахте горкия мечо? Може ли да го развържите? Дай ни откуп. Ето толкова голям и можеш да си го вземеш. Ние няма да оставим нашия мечо в беда. И всички заедно ще го освободим. Горите са ни пълни с кестени и орехи. И ягоди, и ябълки имаме ние. За да откупим мечо, ние всичко бихме дали. Всичко ще дадем на ловците за нашия приятел. Вземете тези дарове от нас, зверчетата, и мечо ви пуснете час по-скоро. Скъпи мой приятелю, не ти отива да се перчиш с опашката на Пауна.